И здравейте, приятели! Аз съм Радослав, както знаете. Забавих се, защото поръчвах камери, микрофони и такива работи. Между другото, днес ще рисуваме. Имам 10 секунди за вас да напишете какво ще рисуваме. Това се облича. Може да са като някакви, където не се разтегат с много, как да ви го кажа, не знам си как. Може да се тура колан. Имате 10 секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Това са дънки. И добре, днес ще ви покажа как се рисуват дънки, понеже трябваше да обърна камерата. Но може да се справи и така, но ще бъде много трудно. Добре, айде ти. Как да го фана? То няма да се вижда, обаче добре. Видите ли? Не знам. Добре, ще направя 2 клипа. И ще ги направя... Този ще го публикувам сега и ще обърна камерата и после другия. Чао!